на Република България. Продължава този път с господин Петър Незамов. Добър вечер, добре дошли господин Незамов. Добър вечер, господин Колев. Добър вечер и на вашите зрители. Аз се радвам да съобщя, че вие сте първият независим кандидат за народен представител, който влиза в нашето студио за тези избори. И само това да кажем на нашите зрители, че за вас могат да гласуват само хората от избирателния район, в който сте регистриран. Точно. Колко гласа са ви необходими, за да... Ами около 4% от бургаския многомандатен избирателен район. Това са около 12 000 човека. Вие имате много приятели. Аз се надявам, че те ще гласуват и можете да се окажете първият независим народен представител. Но вие сте твърде млад човек. Дори да не стане, имате време да опитате. Втори е многомандатния избирателен район в Бургас. Бюлетината... 37 номер. Това е на самото дъно на бюлетината за Народно събрание. Като аз изрично обявявам, че най-много се разчитам на хората, които са решили да гласуват само за президент и да оставят бюлетината за Народно събрание празна, те биха могли да отбележат номер 37, защото все пак смятам, че е някаква полза да влезе един сред тях, който не е като тях. Добре, вие сте, нямаме време да, така, да обобщаваме всичко, което се написа и изговори за вас през годините, това, което свършихте, но сега съвсем накратко, като встъпление, какво обхваща вашата програма и защо решихте? Моята програма обхваща почти всички сфери на обществения живот, като съм е разделил на две части. Едната част е национални реформи, другата е в реформи за Бургаска област. Като казахте национални реформи, най-дискутираният проблем напоследък е Конституцията, Конституционния съд. Имате ли виждания в тази област и какво бихте защитавали? Ами смятам, че трябва да бъде направена конституционна реформа. Точно специално реформата в съдебната власт изисква истински конституционна реформа, защото там всичко почти е уредено от конституцията и всякакви промени, и деструктуриране и реформиране на системата минават през промяна на конституцията. Моята програма специално за съдебната власт и за конституционната реформа включва това да прокуратурата, тъй като смятам аз и това са и това са и заключенията на повечето хора, които са занимавали с съдебната власт, че прокуратурата е най-големият длъжник на съдебната система. И по този начин считам, че прокуратурата има два пътя. Единият път е да бъде изкарана от съдебната власт и да бъде установена в изпълнителната власт. По този начин ще падне нейната тежест пред съда. От друга страна пък, ако остане в съдебната власт, тогава трябва да бъде премахната субординацията, т.е. подчинението на по-долустоящите прокурори пред по-горестоящите. Както съда да стане напълно независима и никой да не може да се намесва в работата на наблюдаващия прокурор по наблюдаването на доказателството. Имайки предвид и вашия личен опит това отношение, имахте доста перипетии. Имах, да, наистина. Моята дейност, тези хора, които ме следят от началото, знаят за доброволците на границата, за организацията, цивилни отряди за защита на жените и вярата, с която първо организирахме протести в Бургас срещу миграцията, след като нямаше чуваемост, пуснахме петиции, отново нямаше чуваемост и решихме да привлечем вниманието, като изнесахме този видеоклип с арестуваните афганистанци, преминали незаконно границата ни, зелена граница в Странджа. Имахте си и неприятности малко. Имах доста неприятности след това, които са в доста насоки. Бях арестуван 4 месеца до домашен арест, бях след последствие напълно оправдан от всички инстанции на съда, които определиха, че моята дейност всъщност е била обществено полезна. Да. Тъй като нямаме много време, искам да ви задам повече въпроси, за да добият представа зрителите за вашата програма. Един от обсъжданите проблеми в тези дни е образователната система и начина, по който децата трябва да се обучават онлайн или присъствено. Какви са вашите виждания в тази област? Защото аз знам, че вие сте завършили право, мисля. Да, завършил съм право.
Моите виждания за образователната система са отново с основни реформи, решителни реформи в образованието, като по посока на промяна на учебниците за затвърждаване на основни морални ценности, защото имаме изключително голям дефицит на морала сред подрастващите. На второ място, това е много важно и ще се обоснува защо, трябва да бъдат премахнати всички неправителствени организации от образователното и социалното министерство. Вие се борихте срещу учебници, книжки, които са разпространявани. Точно така. Да, по училищата си спомням. Точно така. Да. Прокарването на така наречената джендър идеология сред най-малките ученици. Говорим за ученици от начално образование, сексуално образование, още дори от детската градина, което за нас е несвойствено и неправилно. Това се диктува реално от тези неправителствени организации. Сега ще се обоснува защо трябва да бъдат премахнати. Аз не съм конспиратор, искам да кажа за това. Просто финансирането на мерки по плана за противодействие на насилието срещу деца със средства от чужда държава засяга основни елементи на националната сигурност. И в този смисъл се създава впечатлението, че едни държави от Северна Европа се опитват да прокарват едни вече отхвърлени методи на работа в техните държави, които методи на работа са най-меко казано спорни и да имат дълбоки травмиращи за семействата последици. Нашата организация, Български юридически комитет, аз съм председател, от 5 години вече се занимаваме с връщане на деца поради отнети от социалните поради бедност и моя кауза е да бъде вкарано в законодателство и изрична разпоредба, че деца не могат да бъдат отнемани поради бедност. Добре, в тази връзка какви реформи трябва да се извършат в социалната система? В социалната система смятам, че първо, нали, тези неправителствени организации трябва да бъдат премахнати, трябва да бъде поощрявана раждаемостта, но не тази раждаемост, но не просто безконтролната раждаемост, а раждаемостта на граждани и гражданки, които са доказали своето честно отношение към труда и образованието и възпитанието на своите деца. Не да се спонсорира раждаемостта на маргинални общности. В този аспект съм копирал моята програма почти изцяло от социалната програма в Чешка република, Унгария и Полша, където има една прекрасна социална програма и дори на многодетни семейства се дават на консигнация. Една от другите теми, сам разбирам, че сериозно сте се подготвили, защото нещата, които казвате, са плод на така добре обмислени стратегии. Но какво ще правим с екологията? Какво ще правим с така наречените зелени коридори и така нататък? Ами за екологията... Плюс това, вие сте от Бургас, там е един особен район. Точно за това аз също, това е част от моята програма, защото... Да прибавя и това, един проблем, който мисля, че и Бургас беше засегнат с пристигането на пристанището на отпадъци от други държави. Точно, да, това е един от проблеми, една от точките в програмата ми за екология, да бъде създадено законодателство, което забранява вноса с цел изгарянето на отпадъци. Второ място, да бъде забранена по задаването на разрешителни за строеж, законодателно отново, на зелени площи в големите населени места. Но основната ми точка, тъй като аз съм бургазлия, морето е моя живот, считам, че държавата следва да чрез областните управители да заведе искове за обявяване на всички договори, с които частни лица са придобили плажна ивица, която по закона за Черноморското крайбрежие са публична държавна собственост и да бъдат обявени тези договори за нищожни. По този начин държавата би могла лесно да си вземе обратно тази публична държавна собственост, като всеки ще дължи на другия това, което е взел по договора. Тоест тази бутафорна сума, срещу която те едно време са взели. За да стане всичко това, трябва да има и повече пари, а за да има пари, трябва да има работеща икономика. Вие какво предвиждате в тази насока? Икономиката ми също е с едни решителни реформи. На първо място трябва да се проведе една сериозна борба и сериозна програма за борба с пълзащата инфлация. Това е един голям бич, който в момента се разразява и може би до няколко месеца ще се усети изключително силно в
способността да купуват продукти от потребителите. Следващото място, това, което иноваторско се е в моята програма, е да бъдат създадени единствените в Черноморския регион пълни, цялостни свободни безмитни зони на територията на целите градове Бургас и Варна, индустриалните зони около градовете, личищата и пристанищата около тях. Свободни безмитни зони и така нататък. Точно така. Това смятам, че би се посъбурило икономиката и би превърнало България в един прекупателен център. Но само във вашата програма, когато се подготвях за предаването, видях, че вие отделяте място и на хазарта. Да. Аз съм за по-сериозен контрол на хазарта. Моите лични убеждения са, че трябва да бъде има пълна забрана на хазарта, както в Израел. Аз съм наблюдател и свидетел как много млади и способни хора пропадат и изпадат в тези казина, защото реално в България няма никаква икономика, освен кафета, ресторанти, заведения, дискотеки и казина. На всяко, да. Ако тази моя идея не бъде приета и счита за крайна, аз искам законодателно да бъде уредено на по-малко от 1000 метра от учебно заведение, университет или детска градина, да няма казино и дори включително да не се продават билетчета за държавната лотария. Благодаря ви за отговора на този въпрос, но все пак да се върнем към вашият регион. Да. Бургас. Как виждате превръщането на Бургас в един от големите центрове и то пристанищни на Черно море? Бургас, който е запознат с историята на Бургас, знае кога малкото рибарско селче Пиргус е станало голям град. Това е станало след освобождението, когато това е единственото пристанище в Източна Румелия, която е автономна област на още на Османската империя. И тогава Бургас се разраста. Това е основното икономическо богатство на Бургас. В момента в бургаските пристанища са окупирани от хора с близки до бившата номенклатура. Работите ли обаче, сега се сещам за един проблем, за изграждането много бързо на обходен път край Айтос? Аз бях участник в протестите в град Айтос, когато за пореден път беше станала една огромна трагедия. Това, причината заради това е, че постоянно големия поток от тежкотоварни автомобили, минаващи през прохода в Стара планина, минават през самия център на Айтос. Имаме вече безброй такива случаи, смъртни случаи, включително на деца. Тези товарни камиони минават през детски площадки, през училища, през паркове. Значи ще работите за създаване на... Разбира се, и не само в Айтос, а във всички населени места, където има голям трафик на тежкотоварни камиони и те минат през градовете. Няколко думи обаче, господин Изамов, за така наречената златна кокошка на вашия регион, къмпинг Каваците. Какво става с него? Къмпинг Каваци е една спорна тема от доста години. Там наблюдаваме едно единоборство между баневи, които незнайно как са придобили собствеността на публична държавна собственост, на плажна ивица, и тези, които в момента го наемат, и с едни ловки приеми. Какво трябва да се направи накратко? Трябва областният управител на Бургас да заведе иск за обявяване на договора, с който баневи са придобили собствеността на този къмпинг Каваци за нищожен, защото той противоречи на закона за Черноморско крайбрежие, според който всяка плажна ивица е публична държавна собственост. Това ме навежда на мисълта да ви попитам как ще се борите в вашия регион и като станете евентуално депутат с корупцията, за която говорим много, корупцията, която е една от така бързо действащите отрови в България. Корупцията е, може би, най-големия бич за нашата страна. В Бургас искам да кажа, че никога не е имал свободен пазар и никога не е имал свободна икономика, защото цените на доматите винаги са се определили с бухалки. И никога не е имало работеща комисия за защита на конкуренцията и комисия за защита на потребителите. Нито е имало сериозен контрол от страна на прокуратурата и другите органи, като КОНПИ, за контрол. Аз включително съм подавал множество сигнали за корупция, където абсолютно никакво внимание не като се обръща. Като казахте сигнали, вие така бяхте обиден, огорчен от средствата за масово осведомяване. Сега ще ви пусна един малък запис. Той е направен преди една година, мисля. Ето тук, пред административния съд в Бургас.
За клевета, разбира се, за лъжи, казани по мой адрес. Това е само едно от серията дела, които започват. Ще бъдете съдени за всяка ваша дума, която е клеветническа по мой адрес. Колко и дори да и дори абсолютно колкото статии сте написали, толкова дела ще има. Какво стана с тези дела? Ми успях да осъдя няколко бургаски медии, т.е. доста бургаски медии в съда. Разбира се, за символични обезщетения, аз не съм го правил, нали, с цяло обогатяне, с цяло възмездие. И за цяло изчистване на моето име от клеветите, които бяха ръсени на конвер по мой адрес. Ако си спомняте тогава, цялата журналистическа гилдия в Бургас се обедини и излезе на протест с едни големи плакати, като в статиите си даже бяха стигнаха до такова дъно, че да намекват, че съдята, който ги е осъдил, бил с едни други наклонности, едва ли не ме харесвал като мъж и затова ги бил осъдил. И даже в статиите си му пожелаваха, в кавички, нашето приятелство да било прераснило в нещо повече. Можете да си представите за какво дъно става въпрос, а тези са хора на обществеността. Да. Добре, казахте обществеността. Бюрокрацията трябва ли да бъде вече обект на специални изследвания и ограничаване? Българската бюрокрация е наистина пословична и всеки, който е имал работа с институциите, знае за какви, в какви размери е тя. Считам, че трябва най-накрая да бъде въведено това електронно правителство и това дистанционно предлагане на административните услуги. По този начин първо ще имаме възможност да намалим администрацията и по този начин, сега, само секунда, точно по този въпрос искам да кажа 2-3 изречения. България има изключително голяма държавна администрация, да, включително и полиция. Тя е неработеща, въпреки че е изключително голяма на глава от населението от другите държави, където има работеща администрация. Моята програма включва това, тази администрация да бъде намалена, а тези, които останат да работят в администрацията, да получават двойно или тройно и по-големи заплати. Т.е. бюджета на администрацията да остане един и същ, просто да се увеличават заплати. Много накратко, защото имаме по-малко от минута. Мигрантската криза. Ние пропуснахме да споменем нещо, защото... Мигрантската криза... Да... Първото нещо, което трябва да бъде направено, да бъдат разрушени корупционните фракции в гранична полиция, които в момента прекарват мигранти. Защото ако някой си мисли, че тези трафиканти работят без покровителство на гранична полиция, са в дълбока заблуда, защото аз лично съм разследвал точно това. Другото нещо, което трябва да се направи, е България да се приеме законодателство, с което престъплението каналджийство да бъде с по-тежко наказуемо. Да бъде по-тежко наказуемо според наказателния кодекс. И България все пак трябва да поддържа някаква балансирана позиция между Република Турция и Европейския съюз, защото ние в крайна сметка сме на границата между техните, между единия и другия лагер. И не искам България да се превърне в бежански лагер поради отношенията между други държави. Другия казус, който искам наистина, защото наистина няма време, искам да го кажа за Македония. Моята позиция е изключително постоянна и тя е следната. България никога не трябва да се отказва от ветото срещу Македония, докато те не изпълнят следните условия. Да се премахне израза... Имаме 20 секунди. Български фашисти. Следващия път, добре, когато дойдете, ще говорим за това. Само да кажете номера на бюлетината. И... Моя номер на бюлетината е 37. Независим. Независим кандидат съм. В самото дъно на бюлетината разчитам на хората, които са избрали да гласуват само за президент, да сложат едно кръстче в бюлетината за Народно събрание на номер 37. Мисля, че... Да. Благодаря. Благодаря ви много. Петър Низамов бе гост в днешното издание на предаването. Купуването и продаването на гласове е престъпление. We'll be right back.